И така Марина иска да поздрави братята си, снахите си, като им пожелава да са живи и здрави, тетраните хилядин, племениците си и цялата си фамилия. Още 250 стават 500 лева от брата на Пуфи. И така Яшар и Йылдыз. И така, продължаваме. На Йылдыз и Яшар. €250. 500 лева от Йылдыз и Яшар, 250 евро. Ще влизаме. Един готи кючек, айде! Айде, чао, си! Елена моя! Браво! И така. Переселя от Басряга. Много бърз искаш.
Браво на Басряга! Най-бързо той играе от всичките! Dancer medio necessario. И така, ако може малко по-бързо, защото нямаме време. Добре, давай. От кой? От Чимите Нурнет. 100 евро. Нека да са живи и здрави. И така си. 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 Да ми ядат парите душманите. И сами от забитите. От питомарите от душмани. Да ми ядат парите душманите. И сами от забитите. Евала! И така, бързо да се ходи. От Зоя Ишенко, 100 лева, нека да са живи и здрави. А ти-ти-ти-те, бастилеле. Каса, 100 лева, да. 100 лева. Яшар Невинден, 100 лева. Albini Ceylan 100 leva. Aynur'dan de Bekhan'dan 100 lev. Hüze Haşim'de 100 lev daha. Момент. 10 точки за оркестъра за подкрепа. Специално за Енор и за дядото. Агам, агам, И така, дарабукиста продължава. От Алекс и Адифе. Ади бе. Ади бе. Добре бе. Няма проблеми бе. Ади бе. Добре, 100 лева от тях да са живи и здрави. Лески. Оригинално. Ла. Да са живи и здрави. 5 лева за музиката, да си жив и здрав.
така, 150 лева от Бати Мишо и Кака Айтен. Нека да са живи и здрави. Кало и Чопи. Чопито свърва 100 лева и Калото също 100 лева. Яшара Агадан Салиден 100 лев. 10 точки за музиката! Заема подкрепа! И така продължаваме от семейството на Нецката. От Нетката. Нетко. 100 лева. Сево Юле. 100 лева. От Кунито неговото семейство 100 лева, нека да са живи и здрави. Че, я вървим с оренде друга. Моля. После ще ми направиш забележки. Всички да си приберат децата. Всички хора да си приберат децата, че става анархия. Ако обичате, приберете децата си, да не са наместят бащите. И така, следващия, ако обича. Да са живи и здрави цялото семейство, че са направили този готин празник. Нека да са живи и здрави и днес са много готини хора. Само е така да сме всички в най-трудните моменти. Зинептен и Жлев. Давайте направо всички наведнъж и един общ кичек да направим, батко. От Орхан и семейството му 150 лева. И 20 лева за музиката! Яша! Един лески кичек и само една секунда. 120 лева от Гундито. 100 лева от Лелята Фатима. От Мемиши Айше 70 лева. И така един общ кичек.
Ага, Сали Ага да дойде тук, да дойдете. Günaydın Semra'dan. Günaydın Semra'dan. 150 lев. Ayşe'de komşudan yalnız ablamı yalnız geldi 50 lev. 5 lev de müzika. Tete İlkoy Sabri buraya gelsin. Bir keçek alsın. Hadi o hadi ya. Sonra gel. Добре, айде набързо да фърлим и заедно ще направим Никичък. 200 лев, Нурайда Светладан, Миняйда Бабандан, 50 лев, общо колко? 250 лева. 10 лев да музика. Sağ sonra. Ağır bir küçük. Lütfüdem karısından üzler. Hadi davay. Hayır. Жена му. Да се живи здраве. 5 лева за оркестъра. Дай сол. Сине, поклите изпрати. Сине, кой ли те изпрати? Любов ли сине, бащино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Браво! И така, Салико, който е в Белгия, 50 лева от него. Значи от България фърлят евро, от Германия фърлят лева. Нищо, не е проблем. Те са объркали неща, ама нищо. От кой, батко? Мемет и неговата жена, 50 евро. Един хубав кичек. И така продължаваме напред. От Гилчо и Меди, 100 лева.
Айсял и Евгений, Германия. През Евро, нека са живи и здрави. Ла. Късметлия съм голям, имам всичко на света, най-красивите деца, от Бога подарени са, и искам да го дая на моята красива жена, и искам да го дая на моята красива жена. Обичам те, маме, обичам те, бабо, ти си моята любов. За вас да живея, пия и се смея, мило море раде. Але, бабиле, сакате, бабуде, бабаканаде. И така, следващия, живи здрав, мой брат. Ко става? Играта стане богат става тук. Не ти се дава? Ама ти се играй, нали? Те са брат ми, виж колко гости има. Трябва набързо, да може да се веселим. Значи, така ми казват, така правя. Няма така 2-3 секунди. Добре, както ти кажеш, те ще правим. Чека да продават 5 минути, няма тук 2 секунди да свършим. Давай. Значи да може, брат, всичките разбери, значи тук не е само за тебе, ами да може всички да има, брат ми. Давай. Давай, 40! Ама, И 10 лева дава гючека продажава. Лелеле, 240 пари дава за човека с пирата. Яша те 260 лева от за живи и здрави. И така даваме думата на кмета. Алкъш за кмета! Приятели! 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 Ако обичат децата, само да се спрат за малко. Мамо! Кмета иска да каже 2-3 хубави приказки. Приятели! Преди да започнем с най-хубавата част, нека сервитьорите отпреде да оставите една каса с бира. И ние знаем след това продължението. Традиция има, да. И продължава кючека за Илко. И така кючека продължава и за Илко специално. Специално за Антон Кмета номер 1. Върговка! Аргаба съварер шейбар. Янда.
всички заедно отдолу нагоре. Шоу, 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 чек, чек. И така, още 10 точки за Хачко Грубияша. И така, президента. Антон специално дава 50 точки на Хачко Груб. И Кючека продължава. И шоу, и шоу, и шоу, и шоу, и шоу. И така, вала момчета, така се прави компон. Браво, Върбовка! Това е. И така, ако обичате, продължаваме с дъкато. Нека да свършим и ще направим най-якия компон. Още малко остана. Тук съм. От метката и от събрито. 30 евро. Айде. Давай, девятка. Извинявам се. Моля се, ще извиняваш, комшо. И 10. Сол. Kızım, nazlıma kızım. Kızım, kurladım kızım. Nazlıma en güzel kızım. Nazlıma seni kara gözlerim. Seni kara gözlerim. Браво! И така продължаваме напред. Японе. Значи пампулите да изчакат малко сега. Да, батко. И така, за Антони и компания продължават точки с 20 точки още. Специално за кмета! Буни, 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 бам, буни, бам, буни, бам. И така, продължаваме напред. При Антон, оригинално за кмета. Продължаваме за кмета, нали така? С още 20 точки за кмета. И така продължаваме за кмета.
И така, ако обича, на кмета масата. Цялата маса на кмета да дойде тука. На кметицата. Кметицата да дойде. Ако можеш 16-то на оригинално продължава за кмета. Яша Вървовка! Оригинално горе у малата джунглата. За всички джунгали! Чукурмане си! Кмета и неговото семейство дават 100 точки за сега за стилетията! Айде, Върховка, не ви чувам! Шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! Яша, 200 лева! И 10 точки за мене, от тебе за мене нищо! Чек! Чек! И футурал чек! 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 Були, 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 бам, були, бам, були! Були, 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 бам, були! И були, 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 па, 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 па! Чек, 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 чек! Па, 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 па! И така, още 100-300 лева от кмета и неговото семейство. Нека да бъде жив и здрав. И 300 лева до тук, нали така, бате? 300 лева от кмета, нека да е жив и здрав. И така очакваме следващия. Айде, батко, ти си наред. За кмета още един кечек за кмета специално, айде.
Арки чекай. И така, ако обича Каменчо да дойде, че бърза. Сто лева от баткото. От Бъсо, 100 лева. За стария кмет. Поздрав за стария кмет. И така, поздрава звучи специално за стария кмет. Антон Антонов, той е настоящи стар. Яша! И така. Къде е Митман? И така. Камен да е сен. Изелин лев. И така 150 лева от тях. Започваме с Левски и завършваме във Върбовка. И така продължаваме нататък. Лемандан, Еврадан. Значи на Азим ден. Адан Бабалдан. Ели евро. Aynen.
И така продължаваме направо. Ако може малко по-бързо да може да минем... Спри ги като говоря по неме, брат. Ако може малко по-бързо да минем, защото има торта и след това пак ще играем. 60, 80, 100. Ти не знаеш ли колко са? Да няма лъжа из мама. Добре, брат. Така е. Али бе, Айше? Излез. И така, следващия. İsmail'den Gülte'den İzler. Doğru. 5 lev bana. Çanalı olmazsa yapacağım. Bir dakika. Ne? Hadi sen de Elisa'dan izle. Desle o orkestra acı bir zrada si moj brat. Добре, сега. Yüzde Ayşin İbrahim. С кичека 200 тона. И кичека на място ще направим, няма проблеми. Алиден, Емодан, Излев, Сао Солар olsun. Айде още един да може да направим един общ кичек. Двеста лева от Йордания Ашкина. Айде го готвим кичек. И така продължаваме. Знам, че са по-малко кичеците, обаче трябва набързо. Ако някого сме забравили, човека с бирата! За него ще има 5 минути кичек Валдар. Как ще ги фърлям вече кичепе? Айде ставам да маста. Да се виждаме очите. Карагözüm senin için. И така продължаваме. Оригинално за двамата братя. За двамата братя. Как? Значи нещо обърках ми системата така. За неговия брат оригинално. Айде продължаваме двама братя. Кой не знае, кой да чуе, за двамата братя, тарикати. И кой не знае, кой да чуе, за двамата братя, тарикати. Айде бе брати, айде бе коло, айде бе брати. Забавата братя, тарикати. Един приятел и съученик иска да каже нещо. За Филип специално. Германия!
За Германия! Оригинално ме пралеске. Нимбер. 20 точки. Айде бе, брат ми! Айде бе, брат ми! Специално за Гецинге! Продължаваме! Айде бе, брат ми! Айде бе, брат ми! Айде бе, коло, коло! Трал, трал, трал! И така, ако сме забравили някой... тук има още. Брата. Нищо не сме забравили, виждам аз тук. Забравихме от музикантите по един поздрав на всичките. Няма проблеми, сега само да свърши като... Ама баща ти го няма и майка ти. Да са живи и здрави. Шоумена го няма. Значи аз съм малкият, той големия, за туите. Най-големият шоумен. Знам, и аз се извинявам от негово име. Един поздрав за най-големите босове в Върбовка. Един специален поздрав за най-големите босове в Върбовка. Яша, давай, брати. 100 лева от Гюнай. Специален поздрав от Гюнай за Върбовка, за босовете на Върбовка. Аплодисменти! Значи специално за тебе 3 минути. Няма 5 минути искам. Искам 6 минути, айде! Бранец искам за него да свириш. Значи това беше най-сърдите, направим гостотулата ти е хубаво. Ай! Бармалова право за рода, де? Бармалова право за рода, тя ми е бахтало. Бахтало! Циганското почваме,
оригиналното. Почваме, ами че цигани на оригинален бе. Mutlaşımız mutlasasımız. Mutlaka den dumayın, lakası eski gidelim. Искам един път да чуя всички от Варбовка! Аплодисменти! За най-големите босове, които колят! За Гого и за Гюнай специално! Оригинално! За всички братя цигани! И за двамата братя, и най-богатите, и бизнесмените, най-зурале, най-бахтале, най-големите! Ябаш! Gelsin yanımda alaya hepsi arkadaşlar gelsin alaya и така продължава 20 точки още 20, 40, намалете малко. О, 6, 60. Значи 300 лева. Значи брата Гюнай даде 100 и Гого дава 300 лева, става 400 лева от двамата братя босовете. За най-големите маняци в Варбовка и Европа. Барбалома брада. Специално за махалата. Един специален кючек. Ама няма джунгла, знаеш? Не е джунгла, бе. Ако ме правиш най-идеалното, ако не ми го правиш, ти казвам, ти го... Не искам да знам. Искам да ти направя оригинално. Виж, 29-ка точки, БГ-то. Я пак кажа валда. 20 точка БГ-то. Искам девятка, 20 точки регетон, точка пункт, www.
вечи. 150 лева, нека да са живи и здрави. Махайте ги нервите! И тук за всички специално. Да, Санчо. И така, нека всички сервитьори да дойдат тука. Караказанама. Караказанама, Караказанама. Чао, каманабасе. Елемиот, чапи, камайон. Ойна сата, ла. Ойна Караказанама. Чао, каманабасе. Елемиот, камайон. Само. Лесно ти. Havadan bize güzel olsun. Ne kadar aga? 50 lev Yanko'dan.
С теб наистина ми се играе до утре. Arkadaşlar. Ще си играем, бе. Alo arkadaşlar. Dakikalar bitirelim o zaman oyun. Şimdi herkes böyle birer saat durursunuz. Kusura bakmayın ama. Hepsi bitirsin. Зякодан 100 лева. Сървай кимче gelsin. Hey arkadaşlar bak bu adamı dur. И така, Джон Сейбиката каза, ако обичат всеки да си седни по местата, да направят място на нас. Ръкило бе време, горина, кафалете чоле, съчежа, рати ми гоги, на камал, каре бари холима, деюбе. И така повече кръстника да дойде. Било, време горино, Ако обичат кръстниците, кръстника да дойде тука. Притежана джинети, за дебетея единствена, притежана звезда. Жени, всички се добри, но всички вас, тя ми е една. Мила моя, любити, обичам те завинаги. Не мога, не иска да живея аз без теб. За мен си всичко на този свят. За теб живея, за теб копея. Север време мрачно, когато ти не си до мен. Жени, всички се нови, но всички вас, тя ми е една, единствена, звездна звезда. Жени, всички се нови, но всички вас, тя ви е една, единствена. И така, специално за вас, хиляда пъти казах само те обичам. И до днес е така, няма да обичам. Хиляда пъти аз света после грешки, но
Comuniste da brindava poi di grecchi. Dostega me sembro che se accade. Perché ho stabilizza sama in della casa. Non vedo passava sognato tebe. Ti scordava siamo qui da zero fede. Baby manca tutto che era mamma te che era beata. Baby manca tutto che era mamma te che era beata. Baby manca baby I love you. Baby manca tutto che era mamma te che era beata. Yes, sir. Sì. Dai, c'è Vittorio! C'è Sidro Sendir, che parte io. Il male di ferro, il sinceri. Vuoi mi va di gredaglia, vuoi mi va di gredaglia, vuoi mi va di gredaglia, vuoi mi va di Bas,
her güzel uşak Eklerim boşak, hep güzel uşak Oyna bakalım, şöyle katalım Eklerim boşak, her güzel uşak Eklerim boşak, her güzel uşak Eklerim boşak, hep güzel uşak Oyna bakalım, şöyle katalım Çek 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 Bak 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 beni Çek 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 Yine kaldırdım tabii içki gayeti Yaşa bana be oyna bana be
Стоп! И така, ако обичате...